Само да ви кажем, че по принцип Жорж си е много добре. Всичко му е наред, момчето. Не си почива, защото той просто носи кепи на X-Factor. Почива си, но не е починал. Това е важното. Да, това е добро уточнение. А и плюс това ние много харесваме Жорж. Другата седмица отново пак ще го изпратим зад кулисите на X-Factor. Не се знае. Ама аз мога да отида пак. Ще го изпратим. Стела. Какво ти хареса на тебе от това всичко, което видя отзад? Тая емоция отново върна ли ти си? Да, точно това си мисля, че... Липса ти? Много ми липса. Всичко ще ми липса. И то ще ми липса доста дълго време, със сигурност. Мисли, че наистина, поне не знам смисъл, споделяш мнението, че си имаш фаворит. Кой е твой фаворит? Богомил. Боги? Защо мислиш, че той е най... достоен да спечели? А не Рафи, примерно. Рафи е доста обигран. Не, между другото, Рафи е много израсна. Да. Той е супер много израсна. Не му личи. Малко. Не, да, шегата на страна, обаче той е доста израсна и вокално е супер, и поведение има. Всичко. Но за мен Боги си остава. Чисто като... Да, знам. Гласа му е... Ама не го ли гледаш? Толкова е софти, толкова е. Като приятел и ти сама каза, Рафи израсна. Защото страни всички хора виждат това нещо. Виждат как той наистина е надраснал буквално повечето хора, които са там. Докато Боги е все още като че някакси има една стъпка назад, която прави. Не е изцяло напред. Абе, може би в това отношение Рафи е по-напред от него. Да, сигурност. Но създаде ли... За мен той си е Боги си. Ти създаде ли някакво трайно приятелство с някой там? С който ще си останеш приятелка и ще се виждате на кафе, ще си споделяте. С Джейсън със сигурност и с Богомил. С Джейсън? Да. Той много те подкрепеше, Джейсън. Когато каза не мога и не можа да изпееш песента, излезе, седна до краката ти. Това беше супер силно. Аз пак ще го кажа. Люси, благодаря ти много. Пак ще кажа, че ако не беше този човек тогава, аз нямаше да мога да пея. Просто той ми даде силички да... А би ли направила парче с него? Да. Абсолютно да. Заявявам. А ти ще се боядисаш ли или? Ще боядисаш? Естествено. С него съм. С него си. Ма направя на трио, бе. Ти, Боги и Джейсън. Нали? Да. Супер ще е. Добре, ти от тук нататък какво мислиш да правиш? Връщаш се в Стара Загора? Или... Ми, връщам се в Търново. Там ще продължи образованието. Много се надявам да... Да имам някакви изяви някъде, някога. Според мен ще имаш, защото наистина си показвал все пак качества, които са не случайно, защото X-Factor не взима хора, които нямат качество за един музикант. Ти наистина си музикант, все пак мога да го кажем това нещо. Абсолютно. Некато ние, които не мога да свирим с китара най-малкото. Не, не мога освен да трушим. Но разбираме, все пак много хора са минали през нас, така че мога да пресвим. Какво ще правиш на Коледа и Нова година? Сега наближават коледните празници. Мисля да си ги прекарам с родителите ми. Вкъщи, на топличко. Да, на топличко. Ходиш ли на ски? Не, аз не ходя принципно. Ма, ще пък да не отида. Ма да не се кутиш само. Но, няма. Знаеш ли защо те питам? Защото в Банско се чуха слухове, че Бекъм и Виктория... Бекъмови семейство. Ще ли да си купуват къща. Апартамент? Това сериозно ли? Да. Ми така пише, не знам. Вау. Ма това е супер страшно, защото ние с Диви си взехме преди около 2 месеца една къща и чат пат ходим там. А, сега, си взех палатка, съседи... нямам толкова пари като играта и затова. Да, тя си взе пък палатка в къщата ни, която още по-грубо иска да има места. Добре, ти спортуваш ли нещо иначе? Някакви спортове не, правиш? В пети клас тренирах година, може би лека атлетика. Uh-huh. Пети глупости, даже по-малко. Трети, четвърти. В детската градина направо. Не! Да, стана такова едно конфузно, усещаш ли го? Конфузно. Ти се криеш за тази китара цял ден. Аз искам тя да ни кажа какво ще прави от дух нататък и по някакъв начин, ако можем да я подкрепим, защото тя наистина е чувствителен човек, който аз имам чувство, че има нужда от закрила по някакъв начин. Ами, доста правилно чувстваш. Видя ли Иво? Закриля, диди свали си якито закриля. Тебе ръчичка, моля, чакай да те облека. Чакай да те облека. Подслония. Впрочем, единственото, което може да направим е наистина, и то е една доста голяма подкрепа за тебе, това е змийска кожа, е да дойдеш просто с някакво видео вече, когато си го завършила и със своя собствена авторска песен, която можеш да го представиш. Нали? Прекрасно ще бъде. По-хубаво това дали не може да бъде? Да. Ми освен да ти пожелаем успех от тук нататък и да те видим някой ден с клип по The Voice. Надявам се.
Много, много се надявам. Ще бъде честно. Супер. Да. Добре, все пак твоите продуценти не ти ли казаха сега след като си навън? Не ти ли предложиха нещо там? Ами не, Мария, не. Или ао, да, това? Между другото Мария спомена за Швеция. Тогава, да, за Макс. Забравяме името, Макс, няма значение. Да. Макс. Макс Мартин. Той ли? Благодаря ти. Макс Мартин. Компютър е наш. Няма значение. За Макс Мартин. Тогава на елиминация, но след това не сме говорили за това. И не знам... Тя спомена, че иска някой много така влиятелен човек в музикалния бизнес да ти напише песен, да те продуцира. Дано да стане това. Аз като го чух тогава и направо бях в шаша и така. Пак се опулих като... Нада ли са празни приказки със сигурност, Мария, щом го изглежда? Да, да, да. Едва ли, едва ли. С Мария поддържате ли контакти? В смисъл, чувате се? Така, ами да, да, да. След целувката пак сте близки. Да, да, да. Да, така е. Не, не, нищо не се... Нищо не се е променило. Да. Добре, много задам, че ни беше на гости, наистина беше и много да, готи. И на мен ми беше много приятно, благодаря ви. Беше ли много мило, успех ти пожелаваме. Ще викаме чат пат тук, супер. Да ни свириш. Да подрънкаш, нали, може да попееш. Имаш добре. Много здрава ръка, впрочем. Да, и мен ме стисна много. Не знам защо искаш да го направиш това сега, защо ми го правиш? Какво? Аз тази ръка ми трябва. Добре. Останете с програмата на телевизия The Voice и ни гледайте и следващия път в 9 вечерта. Всичко, което сте изгубили от екрана, може да го намерите в нашата YouTube страница planetvoice.bg. Чао!